Слава в висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. С тази ангелска песен многобройно воинство небесно се явило на човеците в нощта на Христовото Рождество и са благовестили, че на земята се явил Божия Син, второто лице на Света Троица, и са донесли огромна радост на всички нас хора. В тази песен ангелите са ни казали, че когато славим Бога в своите души и със своите дела, тогава на земята мир има и между хората има благоволение, разбирателство и любов. Трябва да кажем, че още нашите праотци, когато са проявили недоверие към Господа и са съгрешили в рая, нарушавайки единствената заповед, която им е била дадена, слушайки змията, дявола, изкусителят, тогава те са изгубили благодата, която Господ им е бил дал, райската радост, и не са могли вече да обитават Едемския рай, където действително за който човек е бил създаден. Били са наказани да дойдат в този свят с много труд и скърби, да изкарват своя хляб. Но още тогава Господ е казал, че в свое време ще се яви на света Спасител, който ще избави човека от робството на дявола и на греха. И по време на старозаветния период са минали хиляди години до раждането на Христос, в което време Господ е пращал на хората пророци, праведници, които са учили хората на истината, които са ги подготвили за посрещането на Христос, Спасителят. Господ е вършил много чудеса, с които е укрепявал вярата на хората, че ще дойде Спасителят и ще ни изведе от това тежко душевно състояние. И когато действително хората са се убедили, че със своите немощни, слаби сили, без Божията помощ не могат да се преборят с дявола и с греха и с злото, тогава се явява второто лице на Света Троица, Божия Син. Той се ражда от пречистата Дева Мария, приема от нея човешко естество и новороденият богомладенец е бил в едно лице и съвършен Бог и съвършен човек. Той е донесъл своя божествен мир на хората, той е донесъл своето благословение за радост, за богоугоден живот, за любов към Бога и към хората. Също божественият младенец се ражда в душите на хората всяка година и в този ден на Христовото Рождество. Нека и ние, драги зрители на телевизия Зетра, братя и сестри, нека и ние, подобно на простодушните пастири и на тримата мъдреци, които са представители на най-висшата наука били по това време, нека и ние посрещнем новородения младенец с голямо смирение, с любов, с желание за добро, и нека неговото божествено благословение дарува на всички ни радост, духовно и материално благоденствие. Нека Господ, виждайки нашата любов и смирение, ни избави от всякакви беди, скърби, напасти, от тези епидемии, от които хората в момента страдат. Честитя ви този велик и празник, пожелавам Божието благословение и Неговата милост да бъдат с нас. Честит празник за много и много благодатни години!